Много важно при дисковата херния, което се бърка най-често, и сега ще обясна какво точно имам в предвид. При дискова херния има едно основно правило и то гласи следното. Гимнастика, масажи и водолечение се правят, когато няма остра болка и няма възпаление на самия нерв. Ако нервът е възпален и има силна болка, тогава не се натоварваш. В този период се прави редуване на почивка с леко движение, щадене на кръста и подкрепа за самото тяло. Когато възпалението спадне, тогава вече идват гимнастиката, масажите и тогава вече можете да си позволите топлата вода. Всеки организъм принципно е различен, но важно е да се слуша самото тяло. Аз лично в този период подкрепям тялото да бъде с билков екстракт за ставиксин за дискова херния, който е и за дископатия, и за ишиаз, и за артрит, в комбинация с обезболяващ охлаждащ гел за болки, който се прилага външно. За поръчки пишете на лични или ползвайте телефона в профила ми.